И така, представяме ви Иво версия на всяко дърво. Ти може да си дел. Значи това на самата Исус сега ти разбрам. И изведнъж... Мечка. Абе, това мечка, аз съм тръгнал зайц и ти мечка. Гледам насреща един пътпадък. Дивам пушката, го гръмна. И го уби. Абе, не съм го убил, бе, как ще го убия? Гръмнах пушката наляво, но както и да е. Викам с един куршум, само два заека ще убия, защото съм голям овджия. Продължавам аз напред, дебна. И изведнъж... Мечка. Абе, стига своите мечки, казахте, за зайц съм тръгнал. И изведнъж насреща ми мост. Мост. Абе, мост, не си ли виждал мост? Тръгвам аз по моста и изведнъж... Моста се щупи и ти падна в реката. Моста се стъпи и ти падна в реката. Не. Мечка, ей така с голяма рунда, мечка. И ти какво направи? Дигна пушката и я удари между очите. Той се удря между очите мечка, бе. Тигнах пушката, стрелях, бум, изкърти ми се рамото и куршума 10 метра в дясното. И ко стана? Отидах, като я хванах с едната ръка за гуща, с другата ръка я бръкнах в гърлото, с третата ръка хванах за опашката, с четвъртата и бръкнах вътре да я хванах с далака да я обърна на обратно. Чакай малко, ти колко ръце извади? А ето и мечка, е, къвто салам, колкото ръце имаш, толкова ще извадиш, какво искаш ти, бе? От всяко дърво ловец не става. Радио Ринг Плюс.